Здравейте! Започва предаването сутрин с нас на 22 ноември. Желаем ви успешен и ползотворен ден. Останете с нас до 10. В първата част на предаването днес ще говорим с Николай Александров, областен председател на СДС. А във втората част Даниел Николов ще ни гостува от Сдружение Различния поглед по повод 127 години от рождението на архитект Христо Димов, които се навършват точно днес, и откриването тази вечер на пътуващата изложба Български архитектурен модернизъм. Така че ще има какво да научите. Започваме първият ни разговор сега с Николай Александров. Здравейте! Добро утро! Ние вчера излъчихме част от този репортаж от пресконференцията, която направихте, за да представите новото ръководство на СДС, но все пак да кажем днес, че сте областен лидер за първи път на СДС. Обаче сте от самото начало мисля на СДС и не сте един от малкото хора, които не е променил партията си през всичките тези години. Колко години направихте там? 27. 27? 27 да. Години. Значи от самото основаване. От 89-та година. Мога да вметна просто, че на едно събиране на... имаше неформални организации демократични. Специално в Казанлък беше Конфедерация за демократични промени, на която станах член веднага. И получихме едно писмо от господин Желю Желев с призив да се обединим в Съюз на демократичните сили. Всъщност това писмо беше разпратено до всички неформални организации, които бяха възникнали в началото на прехода. И участвах в това гласуване в една зала в Казанлък. Беше това нещо, така че така спокойно мога да заявя, че съм от основателите на СДС. 27 години в тази организация. Имал съм предложения за най-различни така... За други партии? Да, имал съм предложения, но общо взето съм отказвал. Защо? Еми, човек, когато се хвани с една синя идея, която е нещо много хубаво, нещо... Помня 90-та година пълнихме площадите с милиони българи, включително ние бяхме там. Хората повярваха, хората искаха промяна, хората се надяваха. Даже си спомням как, когато се каза, че за 10 години нещата ще се променят, имаше така много мнение, че това е много време, какво ще правим 10 години, много по-бързо ще стане. Оказа се, че 27 години преход, все още има какво се желая. След 27 години какво виждате от това, което си мислехте преди толкова време? Кое се случи и кое не се случи? Случи се нещо много сериозно. Ние станахме членове на Европейския съюз и на НАТО. Това е фундаментална промяна от съветското, от Съветска Русия, от Съветския съюз и Варшавския договор. Ние минахме в друга ценностна система, бих казал. Това е едното, което се случи. И другото, голямата промяна, която наистина стъпи в България, от чисто държавна икономика, планово държавна, ние минахме на пазарна с много частни субекти. Вие виждате, че това работи. И в момента имаме добър растеж. Безработица няма, мога да го заявя най-така отговорно. Този, който няма работа, значи не иска да работи. Така ли мислите? Категорично. Категорично. Значи в Казанлък, ще дам пример. Мисля, че да, вие сте от Казанлък, това трябва да кажем и на зрителите. Да, аз съм председател на СДС Казанлък и в качество си на такъв съм член на областния съвет на СДС. И вече сте председател. Самият орган трябва да има ръководство, той се състои от един председател и двама заместници. Но да се върна на темата, оказва се, че няма кой да работи в момента. Само в Арсенал, военната фабрика на Казанлък, около 11 000 работника работят. И всички тия приватизирани предприятия, от промишлеността, хидравлика, машиностроение, имаме в текстила, всичко работи и всички търсят работници, особено квалифицирана работна ръка абсолютно няма. Вие знаете, че вече идват и с рейсове от Габрово, от Стара Загора, от Нова Загора и така нататък. Може би при вас е по-различна картината. Стара Загора също мисля, че се търсят много. Има, но има и безработица, сега не мога да го тъчем. Всички не можем да влезем в фабриките и заводите, има и други позиции, които все пак трябва да уважим и се търсят и по-скоро има безработни хора, да кажем, с психологически образования, с хуманитарен профил и други такива, които е по-трудно да се намери такава работа. Има го този момент. Но да се върна на това, през тези 27 години сте имали много областни председатели на СДС. Да. Има ли
някаква статистика, колко от тях останаха в партията? Много така интересна тема. Малко останаха в партията. Сега последния, който всъщност аз наследих, е господин Иван Стаев. Той даде своята оставка от поста председател на областния съвет на СДС, но е член на СДС, остана в СДС. Той остава в СДС, и той но не иска един, да е един уверен човек, да, просто се оттегли по лични причини. Един уверен човек. Останалите, които аз така имам спомен, защото бих казал, че съм живата история на СДС, трябва да ви кажа, че не са в нашите редици. Голямата всички останали, степен, да. Голямата си степен, да. Къде просто отидоха тези хора? Еми някои са извън политиката, някои вече се занимават с бизнес. Не мога да дам точен отговор. Има ли статистика, хора, които са отишли в други партии? Ами, мисля, че има такива хора. Аз в момента, тък му замислям се по тия въпроси, сещам се за предишния председател от СДС, който от Казанлък имаше въпрос, вие ли сте първия? Не. Доктор Ваня Цонов също беше председател, беше депутат в 38-то народно събрание. Да. В момента извън политиката, така чуха се някои неща. Нямам информация, честно казвам. Добре, това е една доста така ясна картина на това какво се случва с хората, които започнаха да се занимават с политика след промените през 89-та година. Много малко от тях останаха там, където влязоха. Така, това е картината в България по принцип. Но интересен е въпросът колко са в момента, колко бяха на времето и колко са в момента членовете на СДС. Сега през годините наистина са, така, бройката се мини. Аз давам един пример. В 90-та година само една от партиите, които са в Съюз на демократичните сили, всъщност СДС беше изграден 90-та година на база на старите партии. Радикална демократическа, социал-демократическа, БСДП на доктор Дятлиев, Нелка Константинова, радикалите. Те бяха над 12-13 организации. Като си спомням, че специално в БСДП на доктор Дятлиев бяха около 150 човека в Казанлък, подчертавам, там най-добър поглед имам, 150-200 човека бяха само в финал от партиите. Имаше също един пик в членство в СДС, когато СДС беше превърната от Съюз в партия по времето на председател господин Иван Костов, далечната 96-та година, ако не се лъжа, кризата при Жан Виденов. Преди да вземете властта. Да, тогава се оформи партия СДС. Членовете в областта, не мога да кажа със сигурност, но само в Казанлък бяха над 1000. Само в Казанлък? Само в Казанлък над 1000. Стара Загора винаги са били повече. В интерес на така на... Ми да кажем, някакви около 2-3 хиляди са били. Да, поне 2-3 хиляди общо, смятам, са били. Сега правим един преглед, нали, на организацията. Аз няма да скрия, че имам поглед, тъй като съм бил член на областния съвет, заместник-председател, член на националния съвет. Т.е. аз не съм някакъв външен, за да нямам представа какво се случва. Но все пак бих желал да видим във всички населени места, те са 11 общини по-точно, как са нещата. Някъде около, значи над 200 човека сме, но не повече от 300. Цялата област? Цялата област. Това е картината. Значи от 2-3 хиляди сте паднали на 200 човека в цялата област? Да, 200, да кажем 250. Това е цифрата. Вашето обяснение за това, какво е? Много разочарование. Много, много наши лидери, които вземаха позиции, кметове на София, министри и така нататък. Кои кметове имате предвид? Имам предвид един софиански, който направи, Стефан Софиански, който си направи собствена партия ССД, Съюз на свободни демократи, откъсна от СДС. Имам предвид един министър-председател, господин Иван Костов, който направи собствена партия, откъсна от СДС, и то много сериозна, много сериозна част. Имам предвид един Бакарджиев, който беше министър на регионалното развитие, който също направи своя партия, радикалите. Също се случи. Господин Христо Бисеров, който е свързан с Стара Загора, знаете, от Хасково, той също се опита неуспешно да направи партия екип и отиде в ДПС. Вие знаете, и там и ни други истории. Госпожа Ненски, външен министър, тогава паднаха визите за Европа. И настоящ посланник в Анкара. Настоящ посланник в Република Турция. Тя направи Синьо единство, пак партия.
Сега да ни пропусна някой, но общо взето всички късаха от тялото на СДС. Това са знакови фигури на СДС, които знакови. По една или друга причина са решили да се отделят от партията. Защо според вас се случи това? Ами, моето така лично мнение, всичко това е на база лични амбиции, лични проекти, тъй като ние с тези организации, които изброих, и хората, които са най-вече с членовете на тези организации, ние имаме еднаква ценност на система до голяма степен. Значи това са дясно... Но членувате в различни партии. Всъщност ние се стоим в СДС, но в годините те напускаха. Да. И второто, което се случи, в един момент този огромен преход от сигурността на държавната икономика, на плановата икономика, изведнъж потънахме в морето на капитализма и той е доста див. Доста див. Просто хората очаквах едва ли не влизането в Европа, демокрацията да им донесе на типсия по-добър начин на живот. Всъщност демокрацията е малко нещо по-различно и особено пазарната економика. Там трябва битка, трябва да се полага много труд. Богатите общества на Запад, вие знаете, там е постигнато с много труд, с много усилия. И действително, те си създали това благоденствие. България, има една разлика обаче, да, има една разлика, че в обществата на Запад има много голям процент средна класа. Да, голяма България грешка. Това не можа да се случи. Голяма грешка на СДС, подчертавам го, и на целия преход. България има много богати, неприлично, олигарси ги наричат или да речем спечелили от прехода. Тъй като моето мнение, пък и то не е само моето, няма как един директор, да речем на едно предприятие, който е получавал заплата няколко пъти, колкото един работник. Примерно, ако един работник взема, образно казано, 500 лева, той ще директор взема 2000, да речем. Как с 2000 се купуват фабрики за милиони? И в момента са собственици. Просто тази трансформация, която стана, за съжаление, пак казвам, много бедни, много богати, няма средна класа в България. Или ако има, тя е много, много малка. Вие през всичките тези 27 години така облагодетели сте се от политиката? Вземали ли сте някакви длъжности заради това, че членувате в партия? Значи, бил съм дълги години член, както казах, а от 99-та година, дата я помня, 13 декември, бях избран за председател на СДС Казанлък. Това означава, че като председател на общината година и 8 месеца ние бяхме на власт. Да, тоест, по времето правителство на правителството на Иван Костов. Да, да, на ОДС, с над 130 депутата. Когато говорим, отварям една скоба за ГЕРБ, че са големия вдясно, и те никога не са вземали, нали, 130 депутата. Винаги се налага последните правителства, коалиционни правителства. А ние имахме цялата власт. Това е факт. Бил съм съветник в Общинския съвет, председател на комисия, да речем, около 13-14 години съм бил член на Общинския съвет на Казанлък, горе, нали, на ниво община, не на СДС. В момента един мой заместник, господин Владимир Русев, е съветник по така... Беше колко са съветниците от СДС в Казанлък? В Казанлък нашата, ние вкарахме от двама съветника. Двама съветника. Не е голям резултат, но за съжаление състоянието на СДС, това е реалността в момента. Не ми отговорихте за това дали по някакъв начин сте се облагодетелствали. Да. Включително по времето на Иван Костов. Не. Се занимавате? С частен бизнес? Да, с частен бизнес. От 90-та година се занимавам. Започнах, ако това е интересно. Интересно е, защото хората искат да знаят. 90-та година започнах с един москвич. От мод техника, купен тук от Стара Загора. Такси. И работя като инженер в Института по хидравлика и пневматика. След, говорим за далечната 89-та година, след което почнах да се занимавам с търговия на дребно, таксито и така, лека по лека, станах собственик на една от най-големите таксиметрови компании. Не споменавайте, да. Няма да изпоменавам. Да не стане реклама. Добре, да. Разбрахме. И други неща в дребната търговия. Представител, типичен представител на малкия и среден бизнес, на малкия бизнес, подчертавам. Може би не осъществявам средна класа, при мен... Всъщност съм представител, но сме много малко, наистина. Добре, според вас кога беше най-силният период на СДС? Е,
най-силният период, наистина. Когато беше управлението, когато имахте правителство? Може би са два. Всъщност, добре знаете, че изборите за Велико народно събрание и първите демократични избори за парламент СДС спечели. Когато... За Велико народно събрание не можа да спечели. За Велико народно събрание не, но за следващите, когато Филип Димитров беше министър-председател, спечелихме, но аз смятам и сега го твърдя, при излизането ни от тоталитарната система с силните структури на БКП, ДС и така нататък, изборите бяха манипулирани при всички положения. Вие виждате, че до сега има съмнения за при провеждане на изборите, че не всичко е почтено и не е както трябва. Каква е причината да няма, примерно, машинно гласуване или гласуване по интернет? Аз лично не мога да си го обясня. Да, 21 много хора век. Не могат да си го обяснят. Смятам, че това обслужва едни интереси за по-лесно манипулиране на избори. Това е моето мнение. Няма причина. Има парламент, могат да се го гласуват. Измислят ни аргументи, като че ли сме едва ли не по електронен път може да бъде манипулирано. Да, хората банкират, значи става дума, парите се доверяват на тази система, на електронната система, през интернет, така нататък, какамо ли за един глас. Тъй, че чисто технически проблема е никакъв, политически да, не желаят. Добре, ако трябва да говорим кой е най-силният, вече казахте най... И при господин, по времето на правителството на ОДС, тогава бяха започнати същинските реформи на България. Същинските във всички сфери. Също така искам да подчертая, че със идването на 2001 година на царя, на Симеон Сакскобургготски, се оказа, че тази инерция, която България беше получила, този подем, аз смятам, че голяма грешка не даването на втори мандат на ОДС и на СДС респективно, защото тогава, помня, Румъния се молеше на България и на Европа да вървим в пакет за членство и въобще за отварянето на глави за еврочленството и така нататък. Сега, след 17 години, след загубата на ОДС от НДСВ, 17 години по-късно се вижда, че Румъния къде е, аз смятам, че съм много по-напред, независимо от пропагандата, че едва ли не България била по-добре, не е вярно просто. Вижте растежа, вижте заплатите. Вижте и нашите граждани, които ходят на екскурзия в Румъния, те ще ви кажат как се променят нещата. Тоест политиката, реалният живот зависи изключително много от правилната политика. България за сега политиците сме длъжници на народа. Кога е най-тежкият период, сега ли на партията? Може би и в момента, тъй като ние не сме парламентарно представени, поради... Бяхте миналия мандат на Борисов? Да, бяхме в реформаторския блок, поради, как да кажа, личностни причини, други... За мен е необяснимо явяването на дясната общност, разделена на избори. Това се случва... След даването на оставката първия мандат на господин Борисов, тогава развалихме Синята коалиция по неизвестни причини. Според мен имаше външна намеса. Същото се случи и предишните парламентарни избори, когато ДСБ се яви отделно. Да, България, новия субект в дясно център, да речем. Също се явиха, да. Също се явиха отделно. Пак необяснимо за мен. Ние също, като реформаторски блок. И тези 9%, които спокойно стигат за влизане в парламента и влияние в политиката, добро влияние, силно влияние, в момента ние липсваме. Аз мисля, че това е загуба за България. И се надявам на следващите парламентарни избори да се явим заедно. Това е и мнението на, предполагам, на всички десни хора. А и... Так, как ще се случи? Възможно ли е да се случи при положение, че има толкова лидерски амбиции в този реформаторски блок? Аз смятам, че ако ние не сме мъдри и този път не успеем да преодолеем личностите различия, древните ежби, как да го нарека, то просто е много елементарно и ясно, че трябва да се обединим на база, обаче не на база, дайте сега тук 2-3 малки партии, и лидерите да бъдат депутати, защото общо взето така се получава в политиката. Дай да видим всъщност за какво се борим. 1, 2, 3, 4, 5 неща, които като зададете въпроса вие за какво точно сте, да сме наясно. За малкия бизнес искаме облекчение на
режим. Не, то всички го искат. Това пък не можете да се разберете. Вчера бяха тук от ДСБ и от Нова република, които казаха са почти приблизително това, което казвате вие. Затова ви казвам, значи, нямате някакви принципни различия. Твърдо не. Според тях проблемът е на лидерско ниво. Просто лидерите са допуснали да се случи това разделение и да оставят толкова много хора непредставени в Българското народно събрание. Как ще се изчисти този проблем, ако е лидерски? Сега аз обаче ще подчертая нещо важно за зрителите, че реформаторският блок беше в кондиция да влезе в парламента на последните избори, ако ДСБ, конкретно господин Радан Кънев, не беше провел политиката за точно разцепване на дясното и в един момент трябва да се казва кой е всъщност напусна реформаторския блок, а не да се казва, ама лидерите не се разбраха, ама видите ли, всички сме маскари и всички са виновни. Значи дясната политика трябва да се посочва кой всъщност излезна от реформаторския блок, кой разцепи реформаторския блок, всъщност това е ДСБ. И сега трябва, в интерес на истината, господин Радан Кънев пое своята политическа отговорност, като даде своята оставка. Така е, да. Така се прави. Сега имаше една среща интересна, която се проведе, мисля, че неделя, изминалата преди 2-3 дни, на която бяха Да, България, Нова република, ДСБ и БЗНС се присъедини също към тях. Знаете за манифеста, за който говоря. За Европа. Вие, манифест за Европа, но вие не присъствахте на тази, има преди СДС, не присъства на тази платформа. Доколко съм запознат, не мога да кажа 100%, но общо взето картинката е следната. Аз смятам, че не сме поканени на тази среща. Защото казаха вчера тук представители, че всички са били поканени от десните партии. Това е на национално ниво, да. Не е от моята компетентност. На местно ниво, знаете, да. Областно ниво, аз твърдя, че тук ще се проведат такива срещи, формат област, областни ръководства, областни организации и пътя и политиката, която ще води като председател на СДС е обединение твърдо с хоризонт местни избори. Тъй като... С кого ще си говорите? Разбира се, с ДСБ. Разбира се, с Да, България, с Нова република, казахте. Движение България на гражданите. Разбира се, те са част от реформаторския блок. Всички, които са част, били. Така е. Вижте член на реформаторския блок, това число е БЗНС, това число и ЗНС, които пък бяхме в местна коалиция за местни избори. Да. Нали? И за парламентарни, всъщност. Те не подкрепиха, по-скоро за парламентарни. И с всички, които не са БСП, всъщност и с ГЕРБ ще направим среща. Те са от дясното пространство. Но съвсем нормално, най-голямата партия от дясното пространство. С каква цел тази среща? Ами, ние трябва да видим, целта е много така, как да кажа, за да поговорим на територията на областта, какви политики ще се водят. Дали искат нашето партньорство, как ще се явяваме на местни избори, ако щете. Нормално е. Знаете, че ГЕРБ има тук кмет, има мнозинство в местния парламент. И в Казанлък има кмет, да, също така. В Казанлък, госпожа Стоянова, стабилността и също над 70% на изборите. Но общо взето на местни избори ние се явим с отделна листа, това е ясно. Но целта ще бъде широка коалиция в дясно. ГЕРБ има традиция, ще явяват самостоятелно, вие знаете. По отношение на кмет, рано е още да мислим, но правилната политическа логика да издигнем кандидата. Това е правилното. Да видим дали ще имате и такова съгласие от страна на останалите. Смятам, че партии. Това е нашата работа, поне това ще търсим и ние. А на национално ниво как виждате нещата? Има ли някакъв шанс нещата да се... Смисъл, говоря за обединение. Преди няколко година аз съм член на Националния съвет. Разбира се, в Кърджали се проведе Националния съвет на СДС. Дискусията беше европредседателството, по-скоро председателството на Съвета на Европа и политики по отношение на точно това обединение в дясно. Значи, и какво измислихте? Измислихте ли нещо? Ами, то трябва да се чуе мнението на различните региони в България. Трябва да ви кажа, че мнението е единодушно, че трябва да се влезе в широко обединение в дясно, като ние ще предложим в конкретно предложение на Националния съвет от името на област Стара Загора, от областния съвет, да се създаде работна група по политики. Какво имам предвид? Когато се отиде на преговори с ДСБ и другите партии от център дясно, да се говорят, да се сложат нещата на принципна основа. Тоест, какво конкретно, около какво ще се обединим?
Пак казах, не само партиите, които искат да влязат лидерите им в парламента и в крайна сметка до там нещата се спират. Ясно и категорично, какво правим в тази политика, в селското стопанство, какво правим за малкия бизнес, какво правим в здравеопазването. Малко неща, които да се чуят, хората да ги разбират. Сега манифест за Европа добре, само че то звучи доста имагинерно и доста, как да го нарека, хората се интересуват какво се случва в техния живот, конкретно, ясно, каква перспектива ще дадеме, какви политики са мои дългосрочни. Това е по-важно според мен. Най-голямата бариера, може би, която стои не само пред вас, но и пред повечето партии, че хората вече имат недоверие към партиите, защото виждат, че политиците всъщност ги употребяват за собственото си благополучие, а не за да отстояват политики в името на хората. Това е един доста така, как да кажа, неприятен факт. Много години сме го виждали. Ние сме го виждали и то по най-неприятния начин. Да. По най-неприятния начин, защото лидери, които са... Говорим за всички партии от цялата палитра. Особено става ясно, когато, да кажем, вземат властта партиите и виждаме какво се случва. За съжаление, има го този синдром в България, то това трябва да е, как да кажа, трябва да се изкорени. Значи, идваш на власт, поел си ангажименти, спазваш си обещанията и народът пак ти избира. Идваш на власт, не спазваш, наказват ти на следващите избори. Това е. ГЕРБ спазва ли обещанията си, след като вече 3 пъти го избира народа? С ГЕРБ нещата са по-сложни, смятам. Тъй като вече оправданието, че този пречи или онзи пречи, не важи за тях. Просто причина, че те са твърди много време на власт. Тоест политиките, които трябваше да бъдат прокарани с законодателство и по други способи. Аз смятам, че нямат оправдание. Давам един пример. Още 400 милиона за здравеопазване видяхме в бюджета. Аз не смятам, че наливането на толкова много пари в здравеопазване постоянно води до подобряване на продукта. Тоест, потълът ни пари, аз скоро мои познати бяха на операции и други познати. Всеки един българин е... Всички имаме случки за разказване. Се оказва, че просто си плащаш допълнително и ни доста големи пари и това си върви съвсем редовно с милионите и милиарди половина, ако не се лъжа. Точната цифра сега не мога да кажа, но става дума за колосални пари, които дава здравна каса. Къде отиват, по какъв начин, аз смятам, че там трябва да има реформа, да е ясно. Нека да бъдат добре заплатени. Разбира се, докторите в цял свят са на уважение и на добро заплащане, но в крайна сметка гражданите си плащат осигуровките, плащат всичко и си плащат като, има една стара българска приказка, като попович, защото ти отиваш на операция и няма къде. Да. Разбрахме, може би това е най-болната тема. Една от темите. Една от темите, но в крайна сметка трети мандат. Не е имало такъв политически субект, който да прилява три мандата. Казват феномен. Аз бих казал, че част от този феномен е... Факторите са много. Един от основните е Бойко Борисов. Се казва Бойко Борисов. Да. В крайна сметка той дърпа като локомотив целия ГЕРБ напред. Това е истината. Добре, кога да чакаме някакви новини от... Ние започваме срещи, както обединение казах. Или поне знак за обединение? Започваме срещи на територията на областта. Доколкото зависи от мен, ще изградиме широка коалиция в 11-те общини. Тоест, навсякъде ще залагаме на широка коалиция в дясно център пространство. Всички тия партии, които изброих, се надявам много силно да успея или да успеем да стигнем до консенсус. Вие знаете, големия спор ще бъде освен политиките, разбира се, листите, там са. Там е, да. Нали? Но смятам, че едни разумни хора винаги могат да се разбират и да седнат на масата. Още повече, че не сте толкова много, да. Не. За съжаление, да. Последно, не, като партии не сме малко. А не, като партии не, аз говоря като членове на партиите. Като членове не е много, да, наистина. Да. Добре, благодаря ви за това участие. Николай Александров, новият областен лидер на СДС в област Стара Загора ни гостува. Рекламите сега, след което минаваме на друга тема, свързана с годишнина от рождението, която се навършва точно днес, 127 години от рождението на архитект Христо Димов. Ще ни гостува представител на сдружението Различният поглед.